Телевизия Стара Загора. Регионалният информационен лидер. С тази система работят вече няколко хиляди обекта в Европа, поддържат се обществени сгради, болници, кметства, музеи. От 10 години чрез нея се поддържа и сградата на Ермитажа в Санкт-Петербург, каза при представянето и Франк Лиднер от Германия. Системата е подходяща най-вече за запазване и съхраняване на паметници на културата. След инсталирането мазилката на съответното помещение изсъхва напълно и спира проникването на повече влага. Главният уредник на музея в Стара Загора Димитър Янков съобщи, че откакто е монтиран уредът с 7-8% се е снижило нивото на влагата. Благодарение на DryMat система, преди около 2 месеца и на техния жеста на фирмата, беше монтирана тази апаратура, която видяхте. Всъщност това представлява едно електронно устройство. Вчера прави замервания и вече има резултат. Някъде с около 7-8%, доколкото разбрах, се е понижило нивото на влагата, независимо от това, че особено последните дни, знаете, паднаха и големи дъждове. Дареното съоръжение на Регионалния исторически музей Стара Загора е на стойност 3200 евро, информира представителя на фирмата Франк Лиднер. Методът е екологично чист. 20 години гаранция за качество на продукта дават от фирмата производител.